Здравейте! Стартира новата рубрика на Философско-историческия факултет на Пловдивския университет. Тя се казва 496 секунди. Много ми е приятно, че в това първо издание ще можем да чуем лично деканът на Философско-историческия факултет, доцент Красимира Кръстанова, която ще ни разкаже малко повече за новата медия на Философско-историческия факултет и най-вече за заглавието 496 секунди. Здравейте, доцент Кръстанова! Здравейте! Как се чувствате в тези кризисни времена? Ами, трябва да си призная, че не се чувствам зле. Малко съм притеснена, върша неща, които не върша обикновено по този начин. Стоя по цял ден вкъщи, научавам нови неща за работа с нови медии. Така че смятам, че всъщност ние правим вече доста по-различни неща, отколкото сме ги правили преди. Трупаме опит и ставаме по-добри. И се развиваме, бих добавил аз, тъй като промените са доста в философско-историческия факултет. Всички са позитивни, минахме на онлайн обучение. Затова ще говорим в следващите издания на нашата рубрика. Но нека да започнем от тук. Как се спряхте, вие сте вдъхновител на заглавието, на 496 секунди? Защо? Защото числото 496 е много специално. То е едно съвършено число и символизира единството на разума, единството на разума и Бога, представя самия Бог, единството на човека и света, човека и Вселената. Това е едно съвършено число. И още в древността са пресметнали, че това е съвършено число, защото то се съдържа в сбора на всички негови делители. Тяхната реципрочна стойност е единица. А в математиката на питагорейците единицата поражда всички числа и всичко се измерва чрез единицата. Всъщност това е останало до днес и при нас. Но освен това, нумерологичното значение на числото 496 е свързано с едни много ярки качества. Качества като мъжество, логика, независимост, индивидуализъм, смелост, решителност, изобретателност. Това са все качества, които позволяват на всеки един от нас да успее. Разбира се обаче, за да се придобият тези качества, са нужни много знания от различни области, логика, която да извлича най-същественото, творчески потенциал, който да преобразува сегашната действителност, давайки ни по-добри шансове. А има ли конкретна връзка между 496 и настоящите специалности в Философско-историческият факултет на Пловдивския университет? Ами да, разбира се, Философско-историческият факултет дава много разнообразни знания, защото това е един уникален факултет със специалности, като археология, история, културна и социална антропология, социология в нейните връзки с науките за човека и с правото, икономиката и иновациите, теологията и, разбира се, науката на мъдростта, философията. Към тях можем да добавим гражданско образование, но също и културен туризъм. Тоест, виждате какво голямо разнообразие. Всички тези специалности дават възможност да научим повече за българската национална памет и културна идентичност, да се опрем на познанието за предпоставките, генезиса и развитието на европейската цивилизация, наука и култура. Да потърсим равновесното отношение между науката и съвременните предизвикателства и да операционализираме тези знания в конкретни умения, за да идентифицираме, да анализираме и да решим съвсем актуални и реални социални проблеми. В тези 496 секунди ще се опитваме да ви представяме винаги парченца вещина и опит, които наредени според определени алгоритми биха могли да представят разнообразни картини от живота в зависимост от въпросите, чийто отговор търси всеки един, който гледа нашата нова медия. Хващам се за това, което казахте, за въпросите и отговорите.
Те са страшно много в тези кризисни времена, в които живеем в момента. Виждате ли лично вие някакво противоречие в думички и термини като глобализация, европейски ценности и същевременно национални интереси? Ами в последните дни, ситуацията, в която се намираме последните дни, последните месеци, много ясно показаха този тип противоречие, този тип дебалансираност между всички тези процеси, които едновременно текат около нас. Защото в днешните дни на борба срещу коронавируса, наистина трудни дни, особено за медици, за полицаи, за фармацевти, но и за хората, които трябва да организират своята работа по нов начин, за всички онези, които остават без работа или пък са в някакво затруднено положение, за децата, които не могат да играят свободно, за всички нас, които оставаме затворени в домовете си, и ние вече съзнаваме, че тази криза променя нашия живот, променя нашата работа, целите ни. Появяват се много въпроси, които засягат медицинската страна на болестта, но се отнасят и до здравеопазването. Всеки ден ние се колебаем дали са правилни решенията на правителството. Замисляме се за свободата, която ни носи демокрацията, и за ограниченията, които ни налага пандемията. Всеки ден ние се колебаем между това да изберем дали са по-добри икономическите предизвикателства, с които трябва да се справяме, или пък трябва да потърсим някакви други баланси в нашия живот. И тези противоречия между глобализацията, между европейското единство, между националните интереси, всъщност се проявяват още в началните дни на кризата. Всички си спомняме как Италия и италианските граждани бяха много недоволни от реакцията на Европейския съюз. Всички знаем колко бързо всички страни затвориха своите граници. В един период, в който бяхме свикнали да бъдем освободени от тези граници, да нямаме граници, и в мисленето изведнъж се оказа, че това би било пагубно. Тоест, да разбирам ли, че според вас ще има разлика между утрешния ден и днешния ден? Или... какво да кажем за вчерашния ден? Ами да, ние вече сме уверени, че утрешния ден няма да бъде нито като днешния, нито като вчерашния, защото това се отнася не само за ситуацията COVID-19. Всъщност, промени се нашето общество, променя се и нашето бъдеще. Предстои ни да решаваме много различни проблеми, социални, екологични, образователни, към които трябва да се обърнем трезво, защото иначе бихме попаднали в техния водовъртеж. И това не би било добре за нас. Трябва да се опитаме да предвидим нещата, да ги планираме. Заедно с това, макар и не винаги да е видимо и категорично, нашия живот също се променя. Нашия личен живот се променя. Споделяме професионални задължения, отговорности, солидарност, но също започваме да се замислиме все повече над формите и смисъла на такива неща, като общуване, прекарване на свободното време, търсим морала, обръщаме се към вярата. Все неща, които засягат най-финните кътчета на нашата човешка същност. Това са проблеми, които стоят пред всеки един от нас, но и пред цялото ни общество. Вие сте декан на един от най-интересните факултети в Пловдивския университет с най-широк профил на познания и интереси. Какво можем да кажем за преподавателите в Философско-историческия факултет на Пловдивския университет? Преподавателите, но и партньорите на Философско-историческия факултет са академични специалисти с изградени компетенции. Те са впечатляващи със своето личностно присъствие, с доказано експертно мнение в областта на хуманитарното и социалното знание. Те са много добри. Така че ние ще се обръщаме към тях. Нашата медия чрез тях ще разказва истории, ще съобщаваме факти, ще правим анализи,
ще даваме отговор на всички въпроси, които ни поставя деня пред нас, и също така ще насочваме как всеки да прави нови открития, как да познае по-добре себе си, как да познае по-добре обществото, как да се развиваме заедно. Абсолютно всички гости на нашата рубрика 496 секунди ще отговарят и на един и същи въпрос. С какво позитивно се обръщате към своите близки, което ще споделите сега с нас в тези времена на криза? Какво хубаво, позитивно им казвам? Аз казвам на всички мои близки приятели, че кризата може да има грозно лице, но тя ни накара ние да покажем по-добрите страни от себе си, да бъдем с по-добри сърца, да бъдем съпричастни към болката на другите, да показваме, че ги обичаме. Това са все неща, все черти и качества, и да, които всъщност подкрепят. Подкрепата е много важна в трудни моменти, а тя е полезна и в добри моменти. Благодаря ви, доцент Красимира Кръстанова, която постави началото на новата медия на Философско-историческия факултет, озаглавена 496 секунди, които, сигурен съм, винаги няма да са достатъчно, за да кажем всичко това, което имаме предвид, когато говорим за отношението на академичната общност към живота, който ни заобикаля. Благодаря ви, а вие следете 496 секунди в мрежата. Ще има още епизоди.